Здравейте, скъпи приятели, с поредните въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Юлиан Попов, благодаря му за добрите думи. И има въпрос, който е свързан с една оценка на кариерата на Кими Райконен. В крайна сметка и защо той остава един от най-обичаните състезатели в Формула 1. Коментар за цялостната му кариера. Аз мисля, че Кими направи една много добра кариера във Формула 1, успешна кариера във Формула 1, защото постигна невероятни победи, не само с много силни автомобили като Макларан или като Ферари, но и с Лотус. Мисля си също така, че самия факт, че остана толкова дълго във Формула 1, сам по себе си говори за качествата му, за това, че те бяха много високо оценени и са високо оценени в продължаващата му кариера. Публиката го обича и си мисля, че той ще остане така като един много популярен състезател в историята на Формула 1 заради непокизма и начина по който се отнася към голяма част от иначе доста строгите ограничения, които съществуват в модерната Формула 1. Значи самия Кими наведнъж е казвал, че ако можеше да избира, би се родил през 40-те години да се състезава в Формула 1 през 70-те, когато спорта беше много по-отворен, много по-свободен и самите състезатели нямаха тези ангажименти извън пистата, които в крайна сметка са част от ежедневието им днес. Мисля си, че начинът по който реагираше на много голяма част от събитията около себе си в тези всичките години, адски много се харесваше на публиката, отговорите му, каменното му лице и така нататък и така нататък. Просто един различен от останалите, от така от мейнстрима като поведение пилот и винаги има своите почитатели от една страна. От друга страна, вече като пилот, няма как да не отбележим, че Кими притежаваше невероятна скорост в огромната част от кариерата си, невероятен талант, просто няма никакво съмнение в това. Спомням си дори в тези две години, в които изкара в световния рали шампионат, така коментари, разкази на колеги, които много отблизо следяха представянето му, начина му на каране. Да, на непознатите отсечки при първото минаване е по-трудно, нямаше времената на лидерите, но след това на второто минаване, когато знае всеки завой и малко повече детайли по трасето, изключителна скорост. Така че вроден талант и в крайна сметка си мисля, че самия факт, че стигна до титлата, също напълно я заслужаваше, може би при малко повече шанс, но в Формула 1 шанса, мисля, че също не веднъж съм го споменал, шанса играл огромна роля. В крайна сметка, при малко повече шанс можеше да има повече от един успех, но и това, което пък му се случи, и то пак като един, как да кажа, обърнат шанс, защото в крайна сметка не се развиваха нещата в посока той да спечели през 2007 година, но имаше добрата възможност и използва по великолепен начин, така че си стигна и до върха на спорта, а всичко останало, което постигна, е просто забележително. Една чудесна кариера. Не случайно, в крайна сметка, сега за него излиза втора книга, просто защото той ще бъде и ще си остане един от най-популярните пилоти на поколението, което наблюдаваме все още в момента в Формула 1. Друго, какво още бих могъл да кажа? Мисля, че много-много сме говорили. Аз съм разказвал и за моите срещи с него, които също са били изключително приятни. Моето лично впечатление от него е изключително топло. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.